задачи от квадратни уравнения и техните подобни съществуват всяка година в външното оценяване. Ето пример на такава задача за квадратно уравнение и формулите на Виет. Формулите на Виет гласяха, че на всяко квадратно уравнение сбора на двата корена х1 плюс х2 беше равен на минус b върху а произведението на двата корена х1 по х2 е равно на c върху където а, б и с са коефициентите на даденото квадратно уравнение. Или в нашия случай ще имаме минус от минус 8, тук върху 1. Тук е възможно първата грешка да се допусне, направо да се напише числото минус 8 като стойност, но не трябва да забравяме минуса преди това, или това е 8 първи, или просто само 8, а произведението на двата корена е 12 върху 1 или просто 12. В задачата се търси стойността на израза 1 върху х1 плюс 1 върху х2. Дроби се събират, като се приведат под общ знаменател. В случая общия знаменател е произведението на двата. Първата дроб като общ множител трябва да умножим с х2, втората с х1 и получаваме, че х2 плюс х1 е равно върху х1 по х2 е равно. Вече имаме стойността на сбора на двата корена от формулите на Виет, това е 8. Имаме и произведението на двата корена, това е 12. Или като съкратим на 4, отговор 2 трети, верен отговор. Ако не можете да сетите за формулите на Виет, решавате квадратното уравнение по стандартния начин с дискриминанта, корени и след това присмятате стойността на дадената дроб. Задачите от темата вероятност и статистика и комбинаторика са често срещани. Сега ще ви покажа една задача, как да разсъждаваме логично и да намерим решението, ако сме забравили всички формули или дори да ги имаме на листите предоставени на външното оценяване, сме забравили какво означава вариация, пермутация или комбинация. Но да припомним най-елементарното нещо от вероятностите, как се изчислява вероятност. Вероятността P, класическата вероятност, се изчисляваше като отношение на две числа. Едното числа бяха всички благоприятни събития, като ги разделим на всички събития, които са възможни да се случат. От цифрите от 1 до 5 се образуват трицифрени числа без повторение. Каква е вероятността произволно избрано такова число да е четно? Първо да видим кои са всички възможни трицифрени числа с цифрите от 1 до 5. Като сме забравили формулите, разсъждаваме логически в трицифрените числа x, y, z, ето едно трицифрено число. За първа цифра трябва да се избера някои от числата от 1 до 5, т.е. имам 5 възможности. Втората ми цифра, която ще поставя на място на y, вече съм взел едно от тези 5 цифри, т.е. за нея остават само възможности от 4 цифри да се избирам и за третата цифра, като съм махнал 2 от 5-те, ми остават 3 възможности. Като умножа всички възможности, 5 по 4 20, по 3 60, т.е. вероятността в всички възможни събития, които могат да се случат, т.е. образуването на трицифрени числа е 60.
Въпросът е сега колко са благоприятните събития, т.е. пред нас се търси числото да е четно. От възможните цифри 1, 2, 3, 4, 5, за да имаме четно трицифрено число, то трябва да завършва или на цифрата 2, или на цифрата 4. Тоест, ако завършва на цифрата 2, аз трябва да си избера цифри за стотиците и за единиците, също важи и за цифрата 4. Колко възможности имам за избор на първа цифра? Ами цифрата 2 вече я няма, аз съм я взел за последната, така че имам да избирам само 4 възможности и след като взема една от тези 4 цифри, за втората цифра ми остават 3 такива възможности или общо мога да образувам 12 числа, които завършват на цифрата 2. Абсолютно същата логика мога да използвам и за тези числа, които завършват на цифрата 4. Те са също 12. Като ги събера двете, имам общо 24 възможности за четни числа. Т.е. моите благоприятни събития са общо 24. Тази дроб мога да я съкрата на 2, на 3 или направо на 12. При съкращение на 12 се получава 2 пети. Или като отговор, вероятността да числото, което образувам да е четно, е 2 пети. Елементарното коренуване и капаните, свързани с него, които се появяват в задачите. Обикновено най-честият капан е с някакви отрицателни числа, които се намират под една или друга форма, в скоби, извън скоби, около корена и в корена. Корен втори от а на квадрат е всяко не отрицателно такова число а. Как става внасянето на множител под корена и внасянето на такъв и къде може да сбъркаме? Ако имаме задача от типа минус 2 по корен от 3, когато внасяме множителя 2 под корената величина, се внася само множителя, положителната му стойност, а отрицателният знак се остава пред корена. В случая това ще е равно на минус от корен от 2 на 2 по 3 или минус корен от 12. Затова трябва да се внимава при решаването на задачи с коренуване. Задачите от корени се появяват под една или друга форма. Аз съм дал на вашето внимание една такава, да се определи в кой интервал се намира числото корен от 15. Всяка една задача, която е с корен, трябва да превърнем всички други числа, стойности, които са показани в корени, за да може да ги сравняваме, събираме, умножаваме или каквото ще правим с тях. Примерно, ето един пример, имаме израза корен от 27 плюс корен от 3. Само по себе си нищо не мога да направя с тези две събираеми. На корен от 27 мога да го разложа на 9 по 3 плюс корен от 3 или като изнеса девятката пред корен като множител, защото е 3 на 2, ще бъде 3 по корен от 3 плюс корен от 3. Вече имам корени с една и съща подкорена величина и това прави общо 4 пъти корен от 3. В нашия случай имаме корен от 15, т.е. трябва всички предложени варианти за решение, граничните им стойности да ги покажем чрез корени. 2,5, 3,5 и 4,5 са нещата, които се смятат по-трудно. За другите стойности тройката се представя като корен от 9.
Тук пак ще имаме корен от 9, корен от 3,5, 4 е корен от 16 и корен от 16 и последната стойност. Когато умножаваме едно и също число, което завършва на 5, се спазва следното правило. Примерно 25 по 25, 5 по 5 прави 25. От другите две еднакви цифри към едната прибавяме числото 1 и става 3 по 2, 6. За 2,5 по 2,5 ще бъде 6,25. Разбира се, под корен. 3,5 отново правилото за умножаване на еднакви числа, завършващи на 5. 5 по 5 25. Към едно от другите числа прибавяме единица. 3 плюс 1 4. По 3 12. Заради двете десетични запетаи това е 12 и 25. Значи корен от 12 и 25 е 3,5. Тук също ще имаме корен от 12,25. 4,5 по 4,5. Отново правилото. 5 по 5 25. Към четворката прибавяме единица. 5 по 4 20. И двете десетични запетаи 20 и 25. Корен от 20,25. И отговор на въпроса къде се намира корен и 15? Ами корен от 15 е число по-малко от корен от 16 и по-голямо от корен от 20 и 25. Значи, като верен отговор, маркираме този. Една на поглед лесна задача от статистиката, която затруднява доста учениците. Средно аритметичното на 5 числа е 12. Ако увеличим едното с 15, какво ще бъде новото средно аритметично? Ами кои са тези 5 числа? Няма голямо значение. Ако си ги бележим А1 плюс А2 плюс А3 плюс А4 и А5 и ги разделим на 5, тъй като средно аритметичното набира сумата на числата, делено на техния брой, и това нещо го прави, има стойност 12. От това условие на задачата може да се направим извода, че сумата на тези числа А1 плюс А2, А3 и така нататък до А5 е равна на 60. Защото това, което сме записали, представлява една пропорция. Пропорция се решава като се умножи на кръст. 5 по 12 е 60. Как продължава условието на задачата? Ами, ако едното го увеличим с 15, няма значение към кое число прибавяме тази стойност плюс 15, то тогава и сумата на тези числа също трябва да увеличим с 15, или сумата на числата от А1 до А5 вече ще бъде равна на 75. И отново се връщаме в началото. Как се намира средна аритметична стойност? Сумата на всички числа, 75, като ги разделим на техния брой, който се остава непроменен 5, е равно на 15. Верен отговор 15. Тази задача е от метрични зависимости в окръжност. Избрал съм да ви покажа нея, тъй като има и метрични зависимости в триъгълника, но те по-често се решават в клас, а малко или много тези в окръжност се пренебрегват. Горе може да си припомниш едно кратко видео какви са метричните зависимости в окръжност, а сега към решението на тази задача.
В случая от външна точка имаме построена една секуща PBC, която има дължина 4 и 5 см на двете отсечки и се търси дължината на допирателната PA. От метричните зависимости формулата, че PA на квадрат е равна на PB по PC. Единственото, което трябва да съобразим в тази формула е в бързината да ни сложим автоматично 4 по 5, ами да пресметнем отсечката PC, че е сбора на двете дадени отсечки и тя е 9, или това е 36 см, като коренуваме двете страни на това равенство, PA ще бъде равно на 6 см. Задача от функции. Горе съм ви поставил линк към дългия урок за функции, който иска може да го гледа, а тук накратко само решението на задачата. Имаме две функции, квадратна функция и линейна функция, и са дадени координати на една пресечена точка и се търсят координати на втората. Явно правата линия пресича параболата на две места. Образно как изглежда това нещо? Коефициент А е равен на 2 на квадратната функция, значи параболата е обърната нагоре. Правата линия, някаква права линия, пресичаща в две точки параболата, и на едната точка и знаем координатите, че има x координата 2 и y координата 5. Въпросът е какви са координатите на другата точка. Започваме с разсъжденията. Щом въпросната точка едновременно лежи на двете графики, аз мога да взема нейните x и y координати и да ги замества от двете функции. Но тъй като в линейната функция виждам, тук имам един параметър А, някакво число, което не го знам, аз ще ги заместа в нея да се опитам да открия това число А, кое е. Или ще имам на място на функцията g от x, поставям нейната стойност 5, това е равно на А по x ми е 2 минус 3. Линейно уравнение, след решението му параметъра А или неизвестното е 4, т.е. моята функция g от x вече придобива малко по-хубав вид, 4 по x минус 3. Как да открием сега точката Б? Това е много характерна типова задача за общата точка на различни графики на функции. Тъй като тази обща точка лежи на едната и на другата графика, т.е. нейната y стойност или f от x в едната и g от x в другата са едно и също число, y координатата. Т.е. мога да взема левите и десните страни и да ги приравна. В случая ще имам от едната функция 2х квадрат минус х минус 1 равно на, както вече стана известно, 4 по х минус 3. Прехвърлям всичко в ляво, получавам едно квадратно уравнение равно на 0, на което трябва да му намеря корените x1 и x2. Дискриминантата му е 25 минус 4 по 2, 8 по 2, 16, или това става 9. Двата корена x1, 2 ще бъдат 5 плюс минус корен от 3 върху 2 по 2, 4. Или x1 ще бъде 8 делено на 4, 2, x2 ще бъде 2 делено на 4, 1 втора. Стойността x равно на 2 вече имаме при точката като x координата, т.е. за b остава да бъде стойността
За хикс координатата една втора. И вече мога да спра с решението, тъй като нямам друга хикс координата в отговорите, която е една втора и със сигурност отговорът ще бъде първия. Но за да покажем как се намира и да се припомните как се намира Y координатата, ще довърша решението. Трябва да взема хикс координатата и да я заместа в някоя от двете функции, които имам, за да получа Y координатата. Аз избирам да заместа в линейната функция, че да смятам по-малко, или Y ще бъде равно на 4 по 1 втора минус 3, което прави минус 1. Да припомня набързо някои други специфични неща относно функциите. Казахме вече, графиката на квадратна функция е парабола. Ако коефициента А е положителен, параболата е обърната нагоре. Ако коефициента А е отрицателен, параболата е обърната надолу. Това какво ни дава? Може да ни ориентира по дадени отговори, ако имаме, коя графика на коя функция отговаря. Другото характерно и важно нещо за квадратната функция е тази точка, която се наричаше връх на параболата и хикс координатата на тази точка се изчисляваха по формулата минус b върху 2 по а, където а и б са коефициентите на квадратната функция. Y координатата на върха на параболата се пресмята по метода заместваме хикс координатата в функцията и намираме колко е стойността на y. Задача от неравенства. Обикновено се срещат задачи, които се решават по метода на интервалите. Каква беше неговата същност? Вземаме всички стойности от неравенството, при които всеки един отделен множител става равен на 0. За първата скоба или първия множител х плюс 3, но първо с начертаеме на числова ос, то е 0, когато х е равно на минус 3. Втората скоба, втория множител е 0, когато х е 2 и третия множител е 0, когато х е минус 1. После свързвахме тези стойности с интервали, като най-вляво се намира минус безкрайност, най-вдясно плюс безкрайност. И гледаме знака на старшия коефициент хикс, т.е. знаците на хикс в всичките множители. В първата скоба хикс има знак плюс, във втората минус, в третата плюс. Като ги умножим тези трите знака помежду си, резултатът има знак минус. И какъвто резултат получим, този резултат го записваме в най-десния интервал и започваме наляво да редуваме другите. Минус, плюс, минус, плюс. Когато гледаме нашето неравенство, ние търсим еди какво си по-голямо от 0. Ами по-големите от 0 са всички положителни числа. Тоест, нашето решение от графиката ще бъде тези области, в които имаме знак плюс. Или решението може да го запишем така, че хикс принадлежи, започваме от ляво надясно да четем, от минус безкрайност до минус 3, обединено с другия интервал от минус 1 до 2. И повече интервали с плюсови няма. Кое е най-голямото отрицателно число, което е решение на неравенството? И къде идва грешката? Веднага се насочваме, че това е числото минус 1. И си го отбелязваме като верен отговор, защото минус 1 е най-голямото цяло отрицателно число и фигурира в един интервал. Каква грешка се допуска тук? В неравенството, което е дадено, има строго знак по-голям от 0, което означава, когато знака е по-голямо или по-малко, граничните стойности на всички интервали или записани с обикновени скоби не са част от решенията.
За да бъдат част от решенията, трябва да имаме знак и равно. По-голямо или равно, или по-малко или равно. И в решението това нещо се изобразява не с обикновена, а с счупена скоба. Така че минус 1 не е част от решението, за да го посочваме като верен отговор. Същото и разтъждение и за числото минус 3. Минус 3 е гранична стойност, но не влиза в решението. Така че първото число, което е част от решението, е числото минус 4. Говорим, разбира се, за цели числа. Верен отговор минус 4. Една задача с правоъгълен триъгълник. Височината към хипотенузата е разделена от сечки 2,6 см. Да се намери кой е дължината на по-малкия катет. Тук ще използвам една метрична зависимост за правоъгълен триъгълник, а тя е, че височината към хипотенузата, повдигната на втора степен, е равна на произведението от двете проекции А1 и Б1. Или в нашия случай 2 по 6, това е 12, или като коренуваме двете страни, HC е корен от 12 или 2 по корен от 3. След като знаем дължината на височината CH, много от учениците виждат само големия правоъгълен триъгълник ABC и респективно Питагоровата теорема за него, но всяка височина в правоъгълния триъгълник разделя триъгълника на още два по-малки правоъгълни триъгълника. В случая нека да разгледаме триъгълник AHC, с който е с прав ъгъл при върха H. Питагоровата теорема за него се изписва последния начин, нещо, което често се бърка, защото нямаме буквите А, Б и С. А Питагоровата теорема гласи: сборът от катетите повдигнати на квадрат. В AHC катета е единия AH, а другия катет е HC, страните, които образуват правия ъгъл, ги повдигаме на втора и това е равно на хипотенузата на квадрат, страната срещу правия ъгъл АС на квадрат. В нашия случай 2 на квадрат е 4, плюс HC на квадрат е 12. Намерихме го преди малко и това ще е равно на катета B на квадрат. Или B на квадрат е равно на 16, откъдето B е равно на 4. По-малкият катет има стойност 4. Как разбирам, че е по-малкият? Ами към по-малкият катет дава и по-малка проекция, което представлява B1. Ако не може да се досетим за това, намираме и двата катета. Катета А се намира аналогично по същия начин. Може и да използваме и Питагоровата теорема за големия триъгълник ABC. Сравняваме кой има по-малка стойност и отбелязваме верния отговор. Триъгълник, в който знаем една страна, косинус на един ъгъл бета и се търси радиус на описаната окръжност. Ако не ни изниква в съзнанието някоя формула, която може да използваме, гледаме в листите, които може да ни предоставят формула, в която има търсеното неизвестно, R голямо, радиуса на описаната и нещо от дадените. Въпросната формула е задачата най-лесно се решава, като се използва синусовата теорема, която гласи, че страната B, разделена на синус от бета, е равно на 2 пъти радиуса на описаната окръжност. В случая страната B знаем, че е 4, ама синус от бета не го знаем. В условието на задачата е даден косинус на бета. Как се намира
едната от двете функции синус или косинус, ако знаем другата. Това става с основното тригонометрично тъждество. Синус на квадрат бета плюс косинус на квадрат бета е равно на единица. Като заместим в него стойността на косинуса, 1/4 на втора равно на единица, или синус на квадрат бета ще бъде равно на 1 минус 1/16, като преведем под общ знаменател. За синус на квадрат бета получаваме 15/16. Като коренуваме двете страни, синус от бета ще бъде равно на корен квадратен от 15, корен от 16 е 4. И вече може да се използваме синусовата теорема, в която имаме b, че е 4, делено на корен от 15 върху 4, и това е равно на 2 по r. Или 4 делено на корен от 15 върху 4, дроби се деляха, като умножим по реципрочната дроб на делителя, или това ще стане 16 върху корен от 15. И 16 върху корен от 15 равно на 2 пъти r. Да разграничим малко решението. Делим на 2 множителя пред неизвестното r, или радиуса ще бъде равен на 16 върху 2 по корен от 15, като съкратим на 2 8 върху корен от 15. Само че 8 върху корен от 15, такъв отговор нямаме тук. Затова се налага тази дроб 8 върху корен от 15 да я рационализираме. 8 върху корен от 15, да премахнем корена от знаменателя. Той се премахва, като умножим с числото 1, да не променяме нищо от стойността й, но представено като корен от 15 върху корен от 15. И получаваме 8 от корен от 15 делено на 15. Ето го и правилният отговор. Успоредник с остър ъгъл от 60 градуса и един периметър, който знаем, че е 24 см. Търси се дължината на едно от двете ъглополовящи, които участват в задачата. Да започнем разсъжденията от там. Острият му ъгъл е 60 градуса, ъглополовящата го дели на 2 по 30. Следователно, тъпия ъгъл на успоредника е от 120 градуса, ъглополовящата ще го дели на 2 ъгъла по 60 градуса. Да обърнем внимание, че ъгъл BAL, ето този тук в червено, и ъгъл ALD са кръстни ъгли, следователно са равни помежду си, и този ъгъл също е 30 градуса, и забелязвам, че получих един равнобедрен триъгълник ALD, и ако това бедро е хикс, мога да кажа, че и другото бедро, и то е равно на някакви хикс сантиметра. Същата логика използвам и за ъгъл ABL. Ето тук, и ъгъл BLC. Те също са кръстни, следователно са равни помежду си, и този ъгъл е равен на 60 градуса. Триъгълника BLC с два ъгъла от 60 градуса, третият остава да бъде 60, и тук получаваме един равностранен триъгълник. И понеже вече се означих, че AD е равно на хикс, срещу положната му страна на успоредника също ще бъде равна на хикс, но трите страни са равни помежду си,
така че тези двете също са хикс. И ако CD е 2 пъти хикс, срещу положната AB също ще бъде 2 пъти хикс. Като събера всички дължини на страните, имам 2 пъти хикс и срещу положната още 2 пъти хикс, става 4 пъти хикс и двете по-къси още 2 пъти хикс, общо 6 пъти хикс е равно на периметъра на успоредника 24 или само една част от хикс е равна на 4 см. Ако търсихме дължината на BL, вече сме я намерили 4, но търсим дължината на другата страна, която участва в правоъгълния триъгълник, не в триъгълника ADL. Той е тъпоъгълен с тъп ъгъл, след като сбора на другите два е 60, за тъпия ъгъл остава 120. И какво знам за този ъгъл е да се нарисуваме този триъгълник отделно. ADL. Знам, че е равнобедрен с бедра 4,4 и един ъгъл 120 градуса. Търся третата му страна. Това е типична характерна задача, която се решава с косинусовата теорема. AL на квадрат ще бъде равно на AD на квадрат плюс другата страна LD на квадрат минус 2 пъти произведението на тези две страни AD по LD по косинуса на ъгъла между тях, косинус при ъгъл D. AL на квадрат ще бъде равно AD е 4 на квадрат 16, другото бедро на квадрат също е 16, минус 2 по 4 по 4 по косинус от 120 градуса е минус 1 втора, или AL на втора ще бъде 16 плюс 16, 2 с 2 може да ги съкратим, минус по минус прави плюс, 4 по 4 е 16, или това е 48. Коренуваме двете страни, AL е корен от 48, нямаме такъв отговор, но 48 може да го представим като 16 по 3, а корен от 16 е 4 по корен от 3. Вече имаме верен отговор.